Днес ще разгледаме наталната карта на Тейлър Суифт и защо тя е толкова популярна. История, интелект, власт над словото. Тя има слънце в Стрелец, в 12-ти дом. Артистично, интровертно, философско слънце. Тя живее през символите и метафорите. Пише песни като дневник на душата й. Седент е в Козирог, същия като на Ариана Гранде, сериозен, реал публичен имидж, целеустременост и управленски нюх. Тейлър не е просто артист. Тя е бранд. Меркурий, Нептун и Сатурн в Козирог, в първи дом. Глас на поколение. Пише интелигентни, дълбоки текстове, които са и поезия, и стратегия. Нейната дума е оръжие. Луна е Юпитер в Рак, голямо сърце, емоционална дълбочина, семейни теми. Хората усещат нейната истинност и я обичат за това. Много хора смятат, че е фейк, но реално наистина е такава. Плутон в 10-ти дом и Лили там. Видяхме, че Ариана има Плутон в 10-ти дом, но Тейлър има и Лилит. Кариера белязана с власт, противоречия и сила за оцеляване. Тя контролира имиджа си, дори когато светът я поставя под лупа. Контрол, автентичност и интелект. Разказвач, лидер и стратег, който превръща болката в злато. А вие какво смятате за Тейлър Суифт? Напишете отдолу за коя друга звезда искате да разгледам наталната карта.